Здравейте, аз съм Саня. Чудили ли сте се какво прави програмирането толкова привлекателно направление? Разберете като кандидатствате за безплатния курс Programming Basics. В него ще научите основни концепции от света на програмирането, като условни конструкции, цикли и други. След приключването на курса ви очаква изпит, който е напълно по желание, но ако го примените успешно, ще влезете в цялостната програма по софтуерно инженерство на Софтуерния университет. В нея ще ви обучават топ лектори от IT-индустрията, ще работите в екип по реални проекти и ще ви помогнем да стартирате вашия кариерен път. Очакваме ви!